Това е верига, рокерска верига. Избирам още веднъж. Хващате веригата. Това е дължината на веригата. Намотавате и леко да виси. Моята верига в случая е двойна. Може да е единична верига. В края на веригата е хубаво да се привърже някаква тежест за по-голяма сила. В случая един болт. Ето, това е дължината на веригата. Прибирате. Веригата е намотана. Раздува се, намотава се. Раздува се, намотава се. Разгъва се, намотава се. Хубаво намотана на ръка. Трябва да е хубаво намотана в ръката. Може да удряте с тая част на веригата, както е намотана. Размотавате, намотавате. Размотавате, намотавате. Размотавате. Освен той, може да удряте, използвате стентобежната сила, въртите веригата, удар, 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 въртите, въртите, удар, въртите, въртите, удар. Хващате. Това е тонфа, използва ги полицаите, понякога като палки, показвам как се хваща, хваща се хубаво задръжката, така че да пази лаката. Става идеално за защити и за удар. Има удар с завъртане. Удар, връщаш. Удар, връщаш. Отпускаш. Удар. Завърта и връщаш. Отдолу нагоре. Прибирането. Работи се с китка. Удар, връщаш. Казвам превъртане. Удар, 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 удар. Същото и с другата ръка. Удар. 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 Може да я прихващате от ръка на ръка. Прихващате. Удар. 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 Удар с завъртане. Едно. Две. Още веднъж. Едно. Две. Веднъж. Едно. Две. Едно. Две. Може да комбинирате тонфа и удари с крака. Удар. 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 Удар, удар, превъртат, удар, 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 превъртате, удар, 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 прехващане, удар, от всякъде може да удрите, удар,
две тонци, хващате ги, заставате в гард. Удар, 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 удар. Казвам бавно. Комбинирате крака, удар с тонфи. Прибирате и в гард. Може да смените гарда, да тренирате еднакво двете страни на тялото и да опитате същото.